Аз съм Станислав Цанов, вие сте с Неделник по Алфа. Благодаря ви, че избрахте нашата медия. С какво ще се отблагодарим в следващите 120 минути? Волен Сидеров ще говори за манипулациите на евроизборите ексклузивно за телевизия Алфа. Тема на Цанов. Сметката не излиза. Или с колко кампанията на ВМРО надскача това, което получават като официални доходи? Малък жокер. Сумата е огромна, измерва се в милиони. И още, защо топ-социологът Михаил Мирчев твърди, че Радан Кънев не трябва да е в Европарламента? Ще включим професор Мирчев по телефона. В същото време пък ред ромски организации сами поискаха касиране на изборите. Забележете, касиране, признаването им за невалидни и провеждането на нови такива. Защо? Защото те сами казват, изкупиха ни гласовете, изкупиха ни от ВМРО. Петко Симеонов, вице-президент на Световната ромска организация, гост след малко в Неделник. В същото време, изключително гнусна джендър гавра с райния княгиня, само на метри от Народното събрание. Хубавото на Неделник е, че е в края на седмицата, така че да съм сигурен, когато ви казвам, това не ви го показаха по другите медии и няма да го направят. Затова гледате Алфа, затова ние ще ви покажем как джендъри броени часове буквално преди евроизборите правиха кампания «Гласувайте, бъдете активни» с гавра към райния княгиня. И още, газът на свободата, новото старо оръжие на американската пропаганда. Бояна Спарухов ще направи тема. А пък ще говорим и за новооткрития паметник в Ямбол. Скулптурна грешка или умишлени внушения седят зад един позорен, паметник. Какво символизира то? Той само след броени минути също така. Защо пък геният на българския джаз Милчо Левиев изригна с думите «С радост ще свиря с Волен Сидеров». Дори имаме покана, тя е под формата на имейл от големият Милчо Левиев към моя милост, за което благодаря. Но Волен е в студиото, започваме! Здравейте, господин Сидеров. Добър вечер на всички, които гледат Алфа. А нас ни гледат напоследък все повече хора. Забелязвам и го отбелязвам по реакции на политици, на неполитици, коментатори, на хора, които иначе, ако ги питаш, даже казват, че не гледат телевизия, но всъщност се оказва, че знаят какво дават по Алфа. Това е добре, значи има смисъл да работим с теб. Манипулации на евроизбори. Сега някой веднага ще каже, много ви е слаб резултата, затова говорите за манипулации. Вие обаче... Манипулации е по-мекия израз и по-неточния, защото манипулация може да наречеш това. Имаше и манипулация. Значи, манипулация е когато правиш внушение, че една партия, това говорихме по време на кампанията и преди това, че една партия ще вземе или колко си процента, това насочва хората и те казват, за да не ми изгори гласа, ще отида там. Това е взаимодействието с социолозите. По тази тема сме говорили за поръчковите социолози. А фалшификация е, когато вече на едно място, там където се броят гласовете, както знаем, другаря Сталин е казал, най-важно кой провежда изборите, кой ги брои. Много мъдро и много точно казано. И в случая... Ние от своите колеги от парламентарната група на Атака тия дни си говорихме, че не е лошо да се заинтересуваме от това кой брои изборите. Аз имам тук една справка и само ще представя, за да видят хората, да чуят колко любопитно едно акционерно дружество всъщност брои или обобщава резултатите от секционните комисии и после от... Ние сме длъжни да кажем, че това не е, не е нито заяждане, нито нещо различно от фактологията. Фактологията през годините е казвала безспорно, че ние сме имали сигнали и между другото длъжни сме да кажем не само ние, други партии. Нашият колега господин Бареков също излезна с няколко сигнала за това, че хора идват и ни казват, аз не си виждам гласа. Аз и моето семейство гласувахме. Еди къде си, гласът ми не е отразен. Да. До сега винаги сме посочвали ЦИК като евентуални
посредници на машинацията. Вие обаче казвате не, измамата е другаде. ЦИК е институцията, която всъщност легитимира резултатите, подадени от инфообслужване. Оттам се подават данните и ЦИК ги подрежда в едни таблички, слага ги на сайт и казва, ето това са резултатите от изборите. В ЦИК не се занимават с обработка на информация, с пресмятане, с изчисляване и комбинативно пресмятане. Така че ЦИК може само да се изисква от ЦИК да има повече контрол върху инфообслужване. За съжаление, това го няма. Като казваш за това, че много хора не си намират гласа след това в протокола или в съответната секция, аз пък съм чувал през годините толкова неща от хора, които знаят какво е избори, запознати с материята, които направо са ми казвали, ти знаеш, че от Атака бяха отразени сега на тези избори, парламентарни, говорим за вътрешни парламентарни, не по-малко от 3 или 4%. Това съм го чувал колко избори са минали вече, 4-5. Винаги съм го чувал след такива избори. Тоест, дори когато сме взимали най-добрия резултат, което е най-голямата група, която съм вкарвал, е 23 депутати, да, самостоятелно Атака, без коалиция, и тогава са били отрязани пак проценти, някакви проценти. Какво говорим за години като 2014, когато бяхме под обстрел, под хейтърски обстрел? Какво да говорим за години, в които вече системата е овладяна, центъра, където се пресмятат резултатите, където отиват всички данни, е в едни ръце, които мога да изброя имената там. Кой държи ножицата, тогава ви казах, отряза? Кой държи ножицата? Ами, основно това е системата, акционерното дружество. Забележете, повтарям, наблягам го, защото ще дам, може и на камерата да се покаже, но информационно обслужване АД е акционерно дружество, област София, община Столична, район Оборище, адрес съответно. Така. Предмет на дейност, производство и търговия в страната и чужбина на информационни продукти, консумативи, научно-изследователска и развойна дейност, лизинг, включително и финансов, отдаване под наем на собствено движимо и недвижимо имущество и техника, извършване на обучение и професионална квалификация с цел реализиране на доходи, посредничество при информиране и наемане на работа на български граждани в други страни и на български чуждестранни граждани в Република България. Значи, забележи каква разностранна дейност. Няма търговия с оръжия само. Така, представители. Ивайло Борисов Филипов. Начин на представляване за лечено обстоятелство. Като се има предвид, че това акционерно дружество е 99,5% държавно. 0,5% частно. То се е явило. Каква е процедурата? ЦИК обявява при всички избори, обявява конкурс за фирма, която да обслужва информационно резултатите. Винаги печели обслужване, което е, както казах, 99,5% държавно и 0,5% частно. Как точно е тая комбинация получена и как е измислена, не е ясно. Кои са акционерите, не е ясно, защото тук пише ясно акции, вид безналични, поименни. Тоест, те са акции на преносител. Брой 2 млн. 298 495, номинал 1 лев. Това е внесения капитал. Съвета на директорите се състои от Ивайло Борисов Филипов, вече го споменах, Валери Петров Борисов, Михаил Михайлов Константинов, това е известния на всички професор математика, Константинов, да, който още не ми е благодарил, че през 1991 година публикувах неговата статия за 500 хиляди фантома. Той обикаляше от редакция на редакция. Дойде при мен демокрация, аз казах, няма проблем. Публикувах я. Те сега са станали повече, разбирам, фантомите, но той вече не пише статии по този въпрос. Валентина Стефанова Недялкова и Юлиана Петрова Калчева. От всички тези имена, разбира се, познатото име, както казах, е Константинов. Но това е познато, защото той обикаля от студио в студио и се изказва по всички въпроси на света, геополитиката и
политиката като цяло. В такъв случай, журналистите, когато търсят крайния резултат и изборна активност, така нататък, защо винаги се обръщат към ЦИК, а не към информационно обслужване? По този начин, оставяйки изцяло в сянка информационно обслужване като някакъв фактор за резултатите от изборите. Ами не знам дали нивото е паднало толкова в журналистиката, говорили сме по тая тема, или е въпрос на директива в съответните медии. Тук не закачайте и не пипайте. Кой осъществява контрол върху информационно обслужване? Защото там наистина може да нагласиш резултата както си искаш. Тук пред мен е статия, в която се коментира мнението на Михаил Мирчев и спомена, че ще направим връзка телефонна с него. Той твърди, че Радан Кънев и съответно неговата партия, която те излъчиха, направиха... Да, колеги, видео номер 4 всъщност, да видим какво твърди професор Мирчев и направо да го набираме с допълнителен коментар по това, което той твърди, защото говорим за изключителна манипулация, макар и... И той прави грешката, че ЦИК я прави. Току-що проверих една измама от ЦИК, казва Михаил Мирчев. Демократична България нямат обявените 6,06%. Имат едва 5,87%. Защо тази на пръв поглед минимална разлика е важна? Защото това е разликата, която не им дава разликата между това да имаш и това да нямаш депутат. Професор Мирчев твърди, тази разлика не им дава един депутат, не им стигат 58 гласа. Бариерата е 5,882, а те имат 5,879. Не им стигат минималните 0,003%. Мъничко е, но е факт. С този пост ние използваме като основа за разговора си с професор Мирчев, който разбираме на телефонната линия. Здравейте, професоре! Здравейте! Здравейте и на пръв поглед това, което казвате, тази разлика от 50 и няколко гласа, как се получава? Еми, получава се много просто. Има една нова опция. Сред партиите, накрая, ако си спомняте, в бюлетината има не гласувам за никого. Така. Отгоре изброените партии, независими кандидати. И на тези избори са гласували 61 000 души са гласували по този начин. Отишли си и са дали своя наказателен вот срещу всичките официални участници. Това са 3% от действителните гласове. Така. Хватката на ЦИК е, че когато изчисляват процентите на отделните партии, те преди това тези 3% ги изваждат от действителните гласове и изкуствено ги превръщат в недействителни, намаляват базата и тогава партиите с гласовете, които са получили, всъщност леко им се завишават процентите. Това е само при всичките партии пропорционално, но най-фатално при Демократична България, защото при тази методика те имат 6,06, а при другата методика гласовете бяха оставени като действителни при действителните гласове, тогава ще да имат с 0,003% под бариерата. А като абсолютен брой, набързо ги изчислих някъде около 58 гласа са само. Съвсем минимално е, но са под бариерата. Освен медийна реакция на вашите издадени изчисления, калкулации, има ли вече и експертна така? Някой от ЦИК свързали се с вас? Някой от информационно обслужване свързали се с вас? За да коментира вашите данни. Има 4-5 човека с много тежки дипломи, които казват, че не съм прав. Това е професор Михаил Константинов, главният брояч. Това е, мисля, че е адвокат по професия за втори мандат, член и говорител на Централната избирателна комисия Александър Андреев. Това е бившия мой колега социолог Светозар Томов и много други хора, които казват, че аз не съм прав, че нещо не съм разбрал, че пак не съм прочел изборния кодекс и така нататък. По същество те не отговарят. Вижте, мога ли да продължа само да кажа по същество нещата? Заповядайте. Да. Изборния кодекс е много объркан. Първо има един член, 278, и след това 279, и там изрично е написан, че тези гласове, не подкрепям никого, са пълноценни, действителни гласове. След което обаче има
един-два други членове и в някакви приложения има конкретни текстове и методики, които сякаш тези гласове ги изваждат в някаква особена рубрика. Хем са действителни, хем не се изчисляват в групата на действителните. Има противоречие в самия изборен кодекс. А допускате ли, че това е, професоре, допускате ли, че това е съвсем умишлено, че това е умишлено разтегливи понятия, разтегливи кодекси, така че цифрите да бъдат нагласени според нуждите? Точно така. Това е законодателството на ГЕРБ. Тези неща са правени по предложение на ГЕРБ и са приети като промени в оригиналния изборен кодекс през 2016 година. Така че хем приемат една норма, хем след това размътват пространството, така че тик в случая да може, зависимост от интерпретацията, да ги оставя тези гласове в групата на действителните или да ги вади извън групата на действителната. И тук искам да обърна внимание, че има два прецедента. При президентските избори и на първи и на втори тур през 2016 година тази група гласове са оставени при действителните. Тогава имаме 4,5 от всичките действителни гласове са казали за никого не гласувам. И след това, това са гласове с процент наравно с кандидатурите за президенти. Обратно е процедирано при парламентарните избори 2017 година. Тези гласове ги вадат от действителните, намаляват с 100% базата на изчисление и тогава вадат процентите на партиите. Поред мен, сега при евроизборите трябваше да се процедира както при президентските избори, а не както при парламентарните избори. Имаме два прецедента, те са избрали неправилния, аз твърда, че трябваше другия да изберат. Добре, професора, намираме се в студиото на Неделник. В студиото е господин Сидеров, който пък има по-фундаментален въпрос от конкретния казус. Господин Сидеров. Да, ние се познаваме с господин Мирчев от години. Аз за това малко... Здравейте. Здравейте. Аз ще дам едно обяснение за това. Защо веднъж е приложено така при президентските, при парламентарни и евроизбори. Да, има два прецедента преди тези избори. Така, да. Но защо е така? Защото когато играят партии, а не мажоритарно президенти, кандидати за президенти, които отиват на балотаж с голяма разлика, то тогава, ето с 500 гласа, една партия може да мине бариерата, независимо дали в българския парламент или европейския, или да не я мине. Именно за това, този начин, по който говорите за манипулацията с това квадратче, се прилага в евроизбори и в парламентарни, а в президентските просто няма нужда. Там няма нужда, защото нямаш 20 президенти, които състезават с много малки разлики помежду си. Така ли е според вас? Прав ли съм в разсъждението или нещо? Не, аз мисля, че не сте прав, защото вие изобщо не знам това дали е ваша теза или обяснявате други какво мислят. Не, моя сега ми хрумва точно като слушам тези коментари. Да, значи това е логика, по която се пазят партиите. И се елиминира един много специфичен вод. Значи 155 000 души са гласували по този начин първия път. 88 000 души са гласували втория път. Сега 61 000 души. Елиминира се всъщност техният специфичен вод. Техният вод е наказателен. Когато вие извадите техните проценти и този процент се преразпредели към партиите, не става ли парадоксално? Всеки от тези човеци са отишли и са гласували. Нито една партия не харесвам. Не харесвам Демократична България включително. След което се взимат част от гласовете и се дават на същата Демократична България. Изобщо не е демократично. Това е много дискриминационно прямо тази група, а тя е много специална, активна гражданска група. Ама това е, това е интересен ми е диалога и спора даже, защото аз си мисля, че вие подхождате от гледна точка на наказателния вод. Да, но наказателният вод всъщност е не участвалите да гласуват. Аз си спомням много добре как реформаторската група натискаше най-много за това квадратче, което според мен е абсолютно нелепост. Да отидеш до секцията, за да зачеркнеш не гласувам за никого,
Според мен е нелепо. Не лепо, защо да е нелепо? Има ли такива граждани в обществото? Ама то тогава не отива. Демокрация казва, че трябва да се даде равна възможност на несъгласните да им се чуе гласа. Това квадратче дава възможност на хората, които не са съгласни с всички партии, да им се чуе гласа. Това е свръхдемократично. Как, професор, ние по време на изборите, първото, което направихме, е да споменем още в изборния ден, това беше тема номер едно за телевизия Алфа, огромният процент на изобщо не направили си труда да гласуват. Така че този процент е зачетен, той е отчетен, той се вижда. Само да допълня, как се стигна до квадратче? Тези, които не гласуват, вие защо ги слагате в един кюб? Все едно, това е наказателен вод. Какво е? 700 хиляди от тях са мъртви души. Какъв наказателен вод? Говорим за живите, за тези, които... избиратели. Говорим за тези, които са живи, правоспособна за избиратели, но не отиват. Те всъщност казват, не харесвам никого. Имате 30% от населението, което изобщо не се интересува от политика. Те не отиват да не гласуват, защото мразят политиците. Те просто не се интересуват от политиците. Това не е наказателен вод. Сега, ги слагайте по този начин в един кюб. Добре, разбирам, хубаво. Да кажа как се стигна до това квадратче. Не гласувам за никого. Да. По същото време, може да не объркам, няма да соча дати точно, но по същото време, малко преди това, може би се прие така нареченото задължително гласуване. Но в каква форма? В каква форма? Ако не отидеш два пъти на едни и същи избори, примерно да не гласуваш... На третия нямаш право. Не, ще те макнат от списъка. Да. Но ако това беше идеята, да. Но това е наказанието. Да. Обаче, ако ти след това отидеш в Рик, цик, сик, и кажеш, искам да се включа в... Тогава може. Пак те включа, да. Тоест, както в на класическата книга на Илф Петров, навика на фабриката, на кинофабриката стоеше портиер, който строго изискваше пропуск, но ако нямаш, пускаше и така. Същата работа е с това. Няма санкция, всъщност нямаме никакво задължително гласуване, защото сега видяхме, да, че 70% от хората не гласува. Идеята за задължително беше отменена от Конституционния съд. Това просто пропадна като идея. Но и да не беше, какво ще? Но тогава предложиха, сега ако се напълна, ще спомня кой, щом ще има задължително, нека да сложим това квадраче. И така се стигна до квадраче. Щом ще ходят... Това беше логиката да има това квадраче. Аз и тук ще се осмеля да оспорвам. Не, няма лошо. Това квадраче не е равно на задължително гласуване. Не бива да си слага знак за равенство. Това са едни свободни хора, които не си седат в къщи пред телевизора само да мранкотат, а отиват и казват, аз не съм съгласен. Именно това беше аргумента да се сложи квадратчето, защото се каза така. След като задължително хората гласуват, то нека да имат тогава, ако не харесат. Да имат тази възможност. Да. И това, само че в крайна сметка се получи нещо, което не работи. Според мен лично, не знам. И как да не работи? Вижте какви са бройките. 155 хиляди, 89 хиляди. Всъщност работи, но в чия полза работи? Както по вашите собствени изчисления и калкулации работи за този, който си го направи да работи по нуждите, по ежедневните нужди. Професора, последен въпрос. В критиката си вие размахвате пръста към ЦИК. Къде виждате ролята на информационно обслужване и умишлено или не според вас тази структура за нея или добро, или нищо по медиите? Вижте, отговорен за целия процес е ЦИК. Но когато става дума за изчисление и за налагане на изчислителна методика, всъщност истинският виновник е брояча. Специализираната институция, която натрупва информацията, след това статистически я обработва и така нататък. Така че аз обвинявам ЦИК, защото това е държавният орган. Но те носят вината за математиците, които ги подвеждат. Това е моята точна формулировка. Благодаря, да видят кои са тия математици, които ги подвеждат. На първо място това е моя колега Михаил Константинов. Да. Добре, благодаря на професор Мирчев, социолог, с който влизаме в дебат. Това не е лошо, че влизаме в дебат. Той ги вижда по един начин.
Много е добре. Ние ги виждаме по малко по-различни. Между другото, веднага ми подсказват в слушалката, Даниил Кирилов бил проводник на идеята за задължително гласуване и квадратчето, респективно. Възможно, квадратчето, да. Той е... Което... Да. Прокарвал той... Всъщност сме виждали вече тук всички наблюдатели и медии помнят как е вкарвала неща, които възникват, предизвикат противоречиви отзвуци в обществото. Да. След това се намеса премиера. Спомняме си ги тези пинг-понг законодателни упражнения. Но аз мога да завърша да обобщя с това, че контрола върху брояча информационно обслужване е минимален, да не кажа никакъв. Да. Всъщност, наистина, ЦИК е представителната институция, от нея се търси отговорност, но тя какъв контрол оказва, как изчислителите работят? Един блиц коментар буквално от господин Сидеров, като лидер на партия и респективно като такъв, който отговаря за разпределението на финансите, за рекламната кампания по време на избори. И знаеш много добре ценовите разписи на различните медии, национални, интернет сайтове, организация на събития по места. Какво изчисление направихме ние тук в Алфа, дайте видео едно, за разходите на големите победители от ВМРО на тези избори? Не излизат сметките, уважаеми зрители. Не излизат сметките, при това с много. Какво имам предвид? На база на кампанията на нашите колеги от ВМРО, които стоп кадър, които не просто следихме, ами то няма как да не ги следиш, тъй като от сутрин до вечер ефира беше обливан с техни рекламни клипове, направихме следните изчисления, които, моля да бъда разбран правилно, можете да проверите сами и броят излъчвания, и средната, тук разбира се работя със средна цена, на излъчване на съответния клип, особено по време на кампания. Твърдя, че даже съм занижил числата, които ще видите. Брой излъчени предизборни клипове, броят на излъчените предизборни клипове от ВМРО беше около 700. Това е във всички телевизии, във всички времеви диапазони. 700 пъти клипът на Джамбаски, който гледа строго и говори смело, беше извъртан в българския ефир. При средна цена за излъчване на такъв клип от 4000 лева, отново има медии, които предлагат по-евтина, други, които предлагат двойно по-скъпа услуга за следващия 30 секунден, доколкото помня клип, е 4000 лева. Общо, само за излъчване на един клип, 2 милиона и 800 хиляди лева. Оттам продължаваме. Билбордовете, които отново всички пътували из страната можеха да видят, част от тях продължават да седят, бяха и все още са около 300 на брой. Цена за изграждане на билборд, поставяне, после сваляне, около 1000 лева, 300 хиляди за билбордове. Продължаваме с платените, аз съм написал по погрешка плетени, те също може и плетени да ги изкараме, платените репортажи и живите отразявания, общо около 50-тина. Това са срещи си симпатизанти, хора, раздаване на кюфтета, кебабчета и друга национална кухня. Средна цена 4000 на брой и тук едни 200 000 отидоха от кампанията на ВМРО. Стигаме до много любимото ни перо. Давайте натам. А именно масираната интернет кампания. Който и информационен сайт да отвориш, изкача Бате Ангел. Дали ще отвориш информационен сайт, дали в YouTube, дали в Facebook, навсякъде той, занижил съм сумата, предполагам, че е много повече, сложил съм около 100 000. Продължете. Платени публикации, публични прояви, като организации на сцени, певци, ансамбли и други. Тук съм отново занижил много, но айде и тук да са 100 000, независимо, че то само ансамблите, които ги разнасяха из цяла България, вероятно са по две, но слагаме занижена стойност. Разходите по поддръжка на структури, телевизия и други, това са си ежемесечни организационни, в случая и телевизионни разходи, които си тъкат, независимо дали сме в кампания или не, 120 000 на месец без някакви допълнителни разхищения. Какво означава това? Че само по тази линия, само за кампания, са дадени 3 милиона 620 000 лева. Или, продължете кадрите,
Защо казваме сметката не излиза? Защото ако месечната субсидия, аз съм сложил 9 депутати, тъй като съм разделил групата на Обединени патриоти на 3, съответно средно 9 депутати по 13 000 лева на месец, 117 000 лева на месец. Уважаеми господин Каракачанов, уважаеми господин Джамбаски, ние имаме следния въпрос към вас. Довършете кадрите тук, тъй като стигаме до логичното заключение, а именно разликата. При приходи от 117 000, разходи от 3 620 000, не излизат едни 3 милиона и половина. И това, без да включваме това, за което Петко Асенов сега ще говори като купуване на гласове. Откъде тези пари? ВМРО никога не е правила мащабна, грандиозна, скъпо платена кампания. Изведнъж влиза във властта апартамент на Каракачанов. Влиза във властта 3 милиона и половина. Влиза и във властта ромски гласове. Сега ще го видите в официални книжа. Масово за ВМРО. Господин Сиров, на какво ставаме свидетели? Сега аз, понеже видях вече една поредица от жални изявления, в които се казва, че Атака нападала ВМРО по време на цялата кампания. В тази връзка Атака, понеже пред закона се представлява от мен, от моя милост, ако някой намери по време на кампанията 26 април, 26 май, по време на предизборната кампания, нападка или клевета или обида от мен спрямо Красимир Каракачанов или Джамбаски, значи обявявам награда от 1000 лева, в момента ето тук пред зрителите на Алфа, ще обявя и по други медии. Този, който намери мое изявление, което е нападка. Тъй като в оплакванията, защо го казвам това? Защото сега след тези данни, които даваш, отново ще последва някакво изказване в друга медия, в която някой от ВМРО ще каже, че ние ги нападаме. Значи ние не ги нападаме. Ние посочваме конкретни факти и това обяснява факта, защото в изборната нощ господин Каракачанов се оплака, че Сидеров не му се обадил да го поздрави. Ами аз не се обадих да го поздравя, защото щях да се обадя, ако неговия постигнат вод беше чест, по честен начин. Тъй като вече знаех, имах много информация, затова не се обадих. Няма как да се обадя, за да поздравя една измама. Съжалявам, но не мога да го направя. Защо този вод е измамен? Ето, и госта след мен ще даде данни. Достатъчно ние по този въпрос сме се изказвали. Това не са нападки. Това е напротив, това е коректно отношение. Аз се обръщам тук към ръководството на ГЕРБ. Сега то вече е обновено малко. Да обърне внимание, може ли да имаш коалиционен партньор, партия, която използва методи за постигане на определен вод по такива методи, които са, как да се изразя, най-малкото укорими, критикуеми или уязвими дори от законова гледна точка. Това е въпрос към ГЕРБ, защото разбрах, че лидера на ГЕРБ се обадил да поздрави господин Каракачанов, а преди това каза по една от телевизиите, че неговия любим политик извън ГЕРБ е Джамбаски. Това го видяха всички. Тоест, това беше и повода аз да кажа, но след изборния ден, в отговор на изборната нощ, на изявленията на Каракачанов и други от ръководството на ВМРО, да кажа, че подозирам сговор някакъв, може да го наречем сделка, договаряне между ГЕРБ и ВМРО за превземане на нишата, наречена патриотична. Разбира се, те, желанията и мечтите и реалността са много различни неща. Едно е да искаш, друго да можеш, трето да го постигнеш. Така че така триумфа, който сега се демонстрира от ВМРО, е също много по-полезно и по-коректно коалиционно, ако щете, колегиално, да се посочи. Не се възгордявайте, не се опивайте от това, което сте направили, защото това, което сте направили, не е честно. Не е много чисто. Да. Те си знаят вече от там нататък дали да си продължат с еуфорията и някои от тях път да се правят дори на мъже, така по моя адрес.
те да си избират, крайна сметка, но няма как, повтарям и обобщавам с това, да поздравя един вод, който съм убеден, че не е спечелен с почестен начин. Накрая искам да завърша с една, абсолютно излизам от темата, с една огромна благодарност към наистина големия световен музикант Милчо Левиев, който ме е гледал в някакъв клип, да, в моите абсолютно любителски изпълнения. И трябва да кажа честно, че това признание за мен е по-голямо от много-много други, да, всъщност от кои други. Дайте видео 7, извинете, колега. Аз знам, че политическо признание няма да получа. За другото, което съм правил като, като книги, като статии, като общуване с хората, предавания, също едва ли ще получа в България, която е така... Дайте да покажем за какко благодарите. Дайте видео 7, да покажем за какво благодари... Покажете на мнението на Милчо Левиев, първо, защото то е, да, за мен е определящо и много, много важно. Не, Милчо Левиев за Волен Сидоров се казва. Наистина, наистина ще бъда видеото. Горд, за мен ще е чест, ако свиря с него. Аз ще помоля, да, задръжте малко тук, защото сме длъжни да припомним на хората, които вероятно, чиято памет не е толкова, не е толкова дълга, че Милчо Левиев е... Върнете отначало. Върнете отначало, ще ви помоля. Милчо Левиев е носител на, на много композитор, аранжор, изпълнител, диригент и преподавател по класическа и джаз музика, доктор хонорис кауза на Нов български, носител на орден Стара планина, на награда Кирил и Методий, първа степен, на много международни отличия. Това е много, много синтезирана биография с част от успехите на господин Левиев, с който заради влошеното му здравословно състояние си комуникираме през имейл. Какво каза той в имейлите си до, до мен? Цитатите са с негово позволение да бъдат излъчени. Много политици се правят на музиканти, поети, певци, художници, футболисти, но само господин Сидоров знае какво прави зад барабаните. Браво, с удивителна от господин Левиев. И още една, още един цитат от втория имейл, който получих. Много ще се радвам да свиря заедно с Волен по всяко време. И какво да кажем повече? Това е, да, това наистина е признание и казвам го от сърце. Това за мен ще бъде огромна чест, ако седна в моите аматьорски и хоби увлечения да седна с такъв голям музикант. Това ще бъде, как да ви кажа, след това мога наистина се оттегля. След това признание. Благодаря му. Благодаря му още веднъж и дано да, да е в добро състояние, добро здраве, да направим това. Ще бъде, даже го бихме могли да го планираме като една благотворителна, да, така един благотворителен концерт, да, да помогнем, да покажем, че някои от политиците имат друго лице, друго, друго излъчване, не само това, в което са вкарани от медиите, този кълъп. Уважаеми зрители, отбелязваме живота и делото на Христо Ботев днес. Да си припомним в 2 минути, защо днес в 12 часа станахме и сведохме глави. На 2 юни, точно в 12 часа, всички българи притаиха дъх и се поклониха пред паметта на Христо Ботев и загиналите за свободата на България. Този ден се чества от 1901 година, когато на връх Околчица, лобното място на Ботев, се събират негови четници и други граждани да отдадат почитта си. През 1876 година 205 млади момчета слизат на Дунавския бряг при Козлодуй и стрепят целуват родната земя. Окриля ги светлата идея да се сражават за свободата на отечеството си, задушено от петвековният гнет на Османската империя. Воевода на четата е 28-годишният поет-революционер Христо Ботев, за когото любовта към родината е над всичко. Идеята за свободата е всесилна и любовта към нея всичко може да прави, убеден е той. Днес Ботев е сред най-обичаните ни национални герои, оставили светла диря в съзнанието на поколения българи. А гениалната му поезия и страстната му публицистика са скъпи на всеки от нас. От 1901 година на сам 2 юни официално се чества като Ден на Ботев и на загиналите за свободата на България. От 1948, точно в 12 часа всяка година, сирени ни приканват към едноминутно мълчание в цялата страна.
поклони от нас, патриотите от Атака. И на този фон, вижте какви парадокси живеем, ще ви покажа един паметник, който не просто бе допуснат на територията на Ямбол, но и бе празнуван като някаква свръх ниво на култура. Какво виждате? С този въпрос ще започна към вас. Опознай себе си се нарича тази фигура. Продължете с кадрите, за да сме сигурни в че не сънуваме, че това са действителни символи, които са насред центъра на Ямбол. На какво ви прилича това? Виждате категорично масонски символи, вградени в паметника. Това на какво ви прилича? Оставам на вас да определите този фалосовиден символ и очевидно вграден в паметника, озаглавен опознай себе си. Христо Колев, заместник областен управител на Ямбол, е на телефона, с който ще коментираме това. Господин Колев, здравейте! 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 Чувам музика зад вас. Доколкото разбирам, вие сте част от протест, който предстои да завладее Ямбол. Да, Ямбол участва в третия пореден протест в защита на българското семейство. И днеска гражданите ще изслушат отново становището на Българската православна църква и другите подкрепящи институции в страната. Да, изкажете от името на телевизия Алфа и партия Атака категоричната подкрепа към протестиращите, категорично срещу стратегията за детето 2020, да припомним още веднъж, финансирана отвън, финансирана от Норвегия. Преди това обаче, какво виждате вие в този паметник? Предизвикали брожения в Ямбол? И всъщност, защо още седи този паметник там? Да, така е. Интересен случай е случаят с този паметник. Аз самият бях поканен на откриването на паметника на 15 март тази година. Не отидох, разбира се. Тази скандална скулптура в град Ямбол. Чувам децата от близката детска площадка я оприличават на тюлен. Тя по-скоро за мен е прилича на трансхуманистичен изрод, да. Подобие на човек с усъкътени телесни форми. Да. Очевиден е и сексуалния... Чух последствие от новините, че авторът на скулптурата, човек с ямболски происход, твърди, Бог не е нито в църквата, нито в религиите, той е в човека, в сърцето му. Да. Това е... Да. Айде да не коментираме религиозни теми, че не е за по телефона, но чисто организационно, кой седи, имаме ли информация, кои структури седят за този паметник, каква е неговата стойност и кои подписи от страна на местните държавници стоят зад неговото полагане? Ало? Да, въпросът ми беше... Кой финансира този паметник? Извинявам се за шума наоколо, но това е най-прикритото място, което успях да взема. Господин Колев, кой седи зад финансирането на този паметник и колко пари са дадени? Имаме ли такава информация? Ало? Последен опит. Господин Колев, имаме ли информация колко пари струва изграждането на този паметник и кой ги е извадил? Нямаме. С господин Колев ще пробваме да се свържем малко по-късно. Очевидно, протестите влизат в разгара си. Отново казваме, партия Атака, телевизия Алфа, категорично зад хората, излезли на улицата и не приемащи извиненията, като матя стратегията била замразена, нямало да се приеме, ще бъде видоизменена. Не, щом има опит за пробив по линия на българското семейство, по линия на риск това деца да бъдат взимани от родителите, учители, доктори, педагози да бъдат превръщани в сухтящи елементи тип късната държавна сигурност, за да клепат буквално как и дали
да, родителите гледат по джендър принцип децата си и дали трябва да им бъдат отнети. Ние категорично казваме не на това, категорично казваме против стратегията за детето 2020. Колкото до този паметник, с него ще има възможност да коментираме какво представлява, какво изобразява с господин Колев след малко. Сега обаче роми поискаха касиране на изборите заради купените им от ВМРО гласове. Прав ли съм господин Асенов, господин Петко Асенов, вице-президент на Световната ромска организация и разбира се Николай Караколев, който направи няколко материала по темата през седмицата. Здравейте! Здравейте, здравейте! Да, ние искаме такова касиране на изборите, защото голяма част от изборите, които са проведени, са за нас нелегитимни. Защото става въпрос за купени гласове, става въпрос за тартори, които по места организираха целия вод. И те го направих организирано и така. Виждате ли някакъв, бих казал, отвратителен парадокс в това, че само преди няколко месеца няколко хиляди роми излязоха в центъра на София, протестирайки срещу именно вице-премиера Каракачанов, министър на отбраната. Сега, ако разсъждаваме от тази гледна точка, тогава кой щеше да повярва, че ромите, като погледнеш резултатите, масово ще гласуват за ВМРО? Обаче, като реално вие излизате с точно такава информация. Не е нормално да ни бутат къщите при минус 10-15 градуса, да са оставени деца на улицата. И след всичко това, което стана в Войводиново, Гърмен, Орландовци, навсякъде, да кажем, че тези хора ще ги подкрепят. Аз малко ми е трудно да повярвам. Когато пък... А имаме ли доказателства, че се е случило? Имаме, но аз искам първо искам да започна от така малко от по-далече. Да. Защото не може един лидер на партия и вице-премиер и министър на отбраната постоянно в медиите да казва, че ние сме социални паразити. Че ние сме нагли цигани, мангали. Циганите са ректорат на... и така нататък. Ние не сме нагли. Ние нагли сме, когато ние отиваме на изборите. Защо не тръзат само на избори от време на време? Да. Господин Асенов, може ли нещо да пометна само? Понеже вие казахте това, че Красимир Каракачанов ви е казал по този начин с тези епитети, мога да кажа и нещо друго. Защо Красимир Каракачанов, след като детската му мечта бе изпълнена, той стана военен министър благодарение на господин Сидоров и на неговата подкрепа? Той стана военен министър. А сега говори едни небивалици срещу господин Сидоров. Той водил някакви войни срещу него в кампания. Телевизия Алфа водила война. Телевизия Алфа винаги е гледала фактите. Винаги е цитирала, където има... Когато... Цитирали сме мнението на господин Асенов, цитирали сме други сайтове, други хора, а те дори, нашите коалиционни партньори, казаха, че иска да ни съдят. Това коалиционен партньор ли, че иска да съди друг коалиционен партньор? Аз това не го разбирам. Понеже говорим за факти, господин Асенов. Сега аз бих искал друго да гадам. Изчакайте една минута, защото ще искам ваш коментар върху видео. Видео от колегата Караколев, който отиде в кой квартал? Ходих в две ромски махали, може би едни от най-големите. Господин Асенов може да ме поправи. Факултета и Христо Ботев. Да. И в двете махали казаха, че са гласували... Чакай, да видим какво казаха. Твоят въпрос какъв беше? Моят въпрос беше за кого са гласували на евроизборите. Имало ли е купен вод, давали ли са пари от някоя партия и коя е тази партия? Видео. Здравейте, уважаеми зрители. Намираме се в квартал Христо Ботев. Тук е едно от циганските гета в София. Искаме да попитаме как са гласували тук представителите на ромите, за кой представител от всички партии са гласували и дали той им е дал някакви пари. Има много хора. Питайте не мене. Те купуват най-много гласове ВМРО и Джамбаски и Каракачанов. Ами гласувахме. За кого? За ВМРО. Ми дадоха по 30-40. Мошеници. 30-40 лева най-малко. Всичко хубаво. Той колко ни обича баш на астаромите, Джамбаски. Да, момък, ти бе Джамбаски, Джамбаски. Веме Рома, веме, той си лапа парите. Парламентът си прави, всеки си прави какво си иска. Не за това дават пари, ама. Еми, ама за това ги дават тия пари. Веме Рома. И дали са на някои, които са отдели да гласуват?
Лидерът на Атака Волен Сидеров се оказа прав във вчерашното си изявление пред Нова телевизия и телевизия Алфа, където заяви, че ВМРО са спечелили място в Европарламента благодарение на ГЕРБ, ДПС и циганския вод. Аз много добре знам как се правят избори, много добре знам какво са евроизбори и никой не може да ме излъжи, че ВМРО е взел този резултат без купен вод. Съжалявам, но това е факт. Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се тук в центъра на циганския квартал факултета, който е тук зад мен. Сега ще попитаме тук жителите дали са гласували на изборите, за кого и имало ли е платен вод. ВМРО не ни обичат, не ни почитат, не ни уважават това, но купуват гласовете цигански. Да, играят с циганите хоро. Дават им по някакви, така съм чула, тениски такива неща, които не са правилни. Не е хубаво. ВМРО, да. Те мразят циганите, пък също време се молят да купуват гласове. По 50 лева. Ми дадоха там. Те така дали ВМРО там да продават по 50 лева. За мен лично не са дали пари, ама в махалата са дошли. С нашия представител. На ромите къде е. И вика, че на маса ядоха пиха. От ВМРО. Той ще прави и хората жамбански. 4 години не съм в България. Ами казаха, че са взели пари, че идва дава пари да гласуват и накрая ги обижда наглите. За какво да са нагли? Каракачанов ви подал пари. По 50. По 50, бе, брат. Най-големите корумпирани хора са тия двете лот. Ето, той е жамбански или Йоня Каракачанов. Еми, купова, влезна вътре от нас и сега виж какво прави. Каракачанов? Може да загласувам за за Каракачанов. Да, ще му донеса и документи някакви други. Лично там. Ти нямат право да купуват гласовете на хората. Колко пари е дала, ама дойде тук, играха хоро. Кой дойде, кажете? Каракачанов. Къде? Махалата в Главеви мина, горе факултета мина с всичките хора играха. Жамбански. Това Каракачанов, нали, е дебели, дето събори къщите там на циганите. Защо тогава идва тук и дава пари? Те хора, ако имаме държава, би трябвало да са зад решетките. И Каракачанов, и Джамбаски. Зад решетките трябва да бъдат. Като в Румъния. Да, тук съм дължен да кажа, че тази пресечка с позицията на господин Сидеров за това, че ВМРО е купувало масово гласове, е преди материалите на Николай. Така че в случая материалите констатират и показват истинността на това, което всъщност господин Сидеров е знаел още в изборния ден, което пък отговаря на въпроса, що не е поздравил Каракачанов. Е, как да поздравиш? Аз след като видях изказване на господин Сидеров, имах и други информации, видях след това и протоколите и реших да отида, за да видя наистина в тези махали дали хората са дали гласа за ВМРО, защото ме е чудно как той ги нарича нагли, иска да им бута къща, в същия момент гласуват за него. Господин Асенов. Да, вашия коментар върху това, което видяхте. Това, което видяхме, това е така, защото тези хора не лъжат. Значи, играха хора там с нашите тартори, ние ги знаем кои са там нашите тартори, които ръководят нещата. Кажете и в София. Ми казахте... И това е, значи, за София, това е Валио, така наречения плажа, който ръководи нещата тук в София, в факултета и така нататък. И той като тартор, той ръководи нещата и сигурно заедно са играли там хора, така че вярвам в това, защото той ми го е казал лично във Валио. Така че... Но аз искам да започна с нещо друго. Искам да започна с нещо, което става просто за фактите, които са. Защото секциите, които са там във Войводино и във всичките секции, които ние ги изкарахме, значи, говорят фактите, че в действителност ВМРО са купували гласове. И сега ще ви кажа сега, значи, тук за Войводиново. И аз бих искал да пуснете там за Войводиново, за миналите избори, парламентарните избори за 2017 година. Да видите какви са резултатите там. Да направим сравнение. Да, сравнение с предишните, 2017 парламентарните. Значи, като Обединени патриоти, сега като ВМРО. Да. Значи преди. Значи в секция 18-та имаха 87 гласували, а в 19-та имаха 89.
Значи общо 176 гласували имат, значи, да, на предишните избори. Да. Сегашните избори, които са, имат, значи, в едната секция са 119, в другата 49. Само ВМРО. Само ВМРО говориме. Значи сега, значи, миналите избори бяха, ние със сигурност знаеме, защото тези гласове, които са в тези секции на миналите, те бяха на нашите роми. Да. Защото знаем, че когато са бутнали къщите, ние знаеме, защото всички тези хора казаха, ние сме гласували за ВМРО, защо ни бутате къщите? Тогава, аз бях там. Сега, значи общо горе-долу става въпрос, че и преди и сега цифрите са еднакви. Значи 176, а сега са 168. Но само за ВМРО. Само за ВМРО говориме. Сега, интересно сега другото, което е сега. Момент. Значи, как така къщите вече ги няма, ромите ги няма там? Обаче гласовете остават. Гласовете остават. Кой е този тартор, който ги доведе от селата, там при близки където са, и от Пловдив? Кой е този, който организира цялата дъндания там? Кои са тези? Значи, ето тук сега говорим, сега аз мога дори и нещо друго сега... Аз искам само по темата за къщите, понеже това е тема, която ми интересува. Аз искам да пуснем тук да видите, да, за къщите, защото има един клип, това са при минусови. Дайте да го видим клипа. Да пуснем клипа и на жената, защото тази жена плачеше. Тези деца плачат. Те са оставени са на улицата. Така. При минус 10-15 градуса. Не може... Каракачано, намери ли къде да живеят тези хора? Не, те са оставени направо на улицата. Буквално на улицата и никой не беше настанен. Сега това са къщите, които бяха бутнати и в София, и в Гърмен и така нататък. Сега, аз искам, сега понеже тук е жената, която е... Какво да кажам? Че остане на улицата, оставам болна с две операции, мозъчен инсулт съм. С пареза съм. Кажи ми какво да правим, къде да ходим. Е, баща ми почина, тя остана... Да. Значи на тази жена, тази жена е болна с 90 няколко процента инвалидност. Сега. Тя беше оставена. Много наши деца бяха оставени. Е как, с каква наглост те отиват при тези наши хора? Сега, аз искам тук да кажа категорично каква е позицията на Атака по линия на бутане на къщите. Тъй като ние категорично сме за спазване на закона. Чудесно. От една страна. Факт. От друга обаче сме категорично против това зверство да си позволявал с десетилетия изграждането на тези къщи, да не си предлагал работа на тези хора и изведнъж при минус 10 градуса да отидеш да им разрушиш къщите само за да си направиш личен пиар, защото са покрай случая с нападнатия воен. Сега не може от един битов скандал веднага да отидем да дигнем армията, да дигнем полицията и да отидем да бутаме. Това, което става, вече е фашизъм. И това вече е открит фашизъм. Не може в една държава демократична да се държат толкова нагло и това е геноцид. Значи ние искаме. Значи сега, главният прокурор, значи тези секции, които ние сме дали и които сме изкарали за тия нашите ромски махали, да се направи. Да се направи на място, да се види кои са тарторите, които организираха тези избори. Как в тези махали, ето както и във факултета, да, така и във Видин, Монтана, във Враца, във Гърмен и къде ли не. Аз имам следния въпрос към вас. Да. А възможно ли е всичко това да се случва, такава масова покупка на ромски гласове да се случва, ако няма предварителна договорка с управляващата партия и най-вече силовите структури? Защо задавам този въпрос? От една страна финансовата част. Ние сега показахме калкулации, според които ВМРО са минус 3 милиона и половина, само ако им сметнем официални приходи към разходи. Ако към тях добавим и покупката на гласове като разход веднъж и второ като покриване от структурите на властта, защото, поправете ме ако греша, няма един случай влезнал в съда или какъвто и да е
за това, което и Николай показва, и вие показвате като статистика. Ако обаче се обърнем към МВР и 10-те структури, които се занимават уж на теория с корупция и купуване на гласове, нищо на практика. Е, добре, защо? Ето, значи имаме, значи, тук минуси. Добре, откъде са взети тези суми? Защо ДАНС, защо прокуратурата веднага не се самосезира и да търси откъде са дошли тези пари? А няма ли друг тип чадър? Точно? Институционален чадър. Не само за, по финансовата линия. Това вече не мога да кажа. Според вас, къде са взели тези пари, ВМРО? Значи, не знам, но... Вие ми казахте нещо за ромската интеграция на Каракачан. Сега, значи аз ще започна и с едно друго, защото вижте сега. Предстоят тук едни 80 милиона, които трябва да дойдат за ромите от норвежкия фонд. Сега, това не е ли същия норвежки фонд, който финансира въпросната стратегия за детето? Хората са на улицата в Ямбол в момента. Точно правим. Значи, да. Значи, от една страна финансират как да си учим децата, от друга страна и за ромската интеграция се загрижили норвежците. Сега, да ви кажа нещо друго. Значи, тези пари, които са дошли вече в България и които се разпределят по министерства, нали, тези пари ще се разпределят от един оператор и това е Отворено общество. И как така са избрали Отворено общество в България, когато тази фондация на Джордж Сорос, милиони са дошли в България, нали, за ромите, и няма никаква интеграция. Виждаме децата на улицата. Да. Виждаме, че деца раждат деца. Кой ще прибере тези пари? Кой ще прибере тези пари? Ма точно това е, значи, вижте сега. Значи, там има един кръг от конкретно организации, фондации. Сега да ви кажа сега. Значи, има един кръг от фондации, които работят с Джордж Сорос. Значи, тези фондации, организации, които са, те вече години наред усвояват парите за ромите. Има там няколко наши организации ромски, някой наш лидер, колкото, нали, за да може да каже, да, ето, ромите усвояват пари. Но, аз ще ви кажа сега, тук е една организация, която само за година и половина 16 милиона евро е усвоила, нали, една фондация от Велико Търно на Малипе. Да, знаем тази организация. Така, значи, тя подкрепеше Истанбулската конвенция. Така ли беше? Да, подкрепеше Истанбулската. Кои са лицата на тази фондация? Извиня. Значи Деян Колев. Значи Деян Колев, това момче, който сега, значи той вече година ресе. Аз питах, няколко пъти попитах, кой стои зад него за тази организация. И аз попитах и няколко пъти попитах Томислав Дончев, защото разбрах, защото те са в едни много близки такива отношения. Кумове ли са, не знам какво, но и съм питал и в медиите, вярно ли е, че Томислав Дончев стои за тази организация и фондация? Значи не са само 16 милиона, те са много повече. А вие спомняте ли си, че самият Дончев по време на случаят в Габрово излизаше и размахваше пръст на ромите и се опитваше да потуши страстите? Вие казвате, че сега същия този, който размахва пръст на ромите, прибира парички за интеграция на същите. Да, но пък съпругата му, на господин Томислав Дончев, тя пък излезе и каза, че не трябва да има нито един циганин в Габрово. Да. Не може на един вице-премиер жена му да се държи толкова, не искам да кажа нагло, но тя вече направи толкова неща, които доказва, че тя има против ромите в България и против всички тези други етноси. Един такъв въпрос ще ви задам математически. Ако цялата машина, както виждаме в случая на ВМРО, а и не само, е впрегната да купува ромски гласове, при добра организация, при добро стиковане, при достатъчно пари, при закрила от МВР, да не се пипа, колко ромски гласа могат да се съберат на един избор? Сега мога ли направо, значи видите сега. Запознати сме много добре с цялата система. Да. По квартали и махали. Сега. Ние имаме така наречени тартори. Аз му казвам много пъти в националните медии всички и казваме, защото самите тартори, които са по места, големите партии ги търсят. Всички ги търсят и се знае кой лихвар, така,
кой сутеньор. Това е ясно. Аз искам, като теглиш чертата, колко може. Аз съм богата партия, не ме интересува морал, имам закрила, имам парите. Колко гласа в България мога да си осигуря? Грубо, разбира се, според вас. Ако има достатъчно пари, могат всички ромски гласове да се вземат. Това са стотици хиляди. Да. Ете, ВМРО с няколко десетки хиляди се хвалят. Той, вие казвате, на разположение са стотици хиляди при добра организация. Значи, при добра организация знаем, защото самите тартори там по места добре работят. И аз питах, значи, питах и главния прокурор. Питах и ДАНС, питах и министъра на вътрешни работи. Сега ще ви кажа нещо друго сега. Свидетели сме на секции, цели секции, как се купуват. Свидетели сме как с много пари се купуват цели секции. Тук не говорим за вотове към избиратели, направо резултатите тука предписваме. Тук вече, знаете ли какво, идва един човек и казва, искам да гласувам, аз съм в тази секция. Той казва, не, ти вече си гласувал, тръгвай си. Моля? Да, вика, ти си гласувал. И човекът се връща, чакай бе, как съм гласувал, не съм гласувал. Не говорим за демокрация. Значи, има ги такива моменти сега. А пък има нещо друго сега. Тези тартори по места, които са, те работят и с полиция, защото там има и полиция, има и всякакви там, нали. Сега, тарторите и полицията, те са в много добри отношения. Има така нареченото сливане между престъпниците и полицията. Не е само между полиция, а престъпници и прокурор, престъпник и съдия. Те са навсякъде. И как тогава този полицай, който е там има най-малко по 10-15 полицая, те не виждат ли това, което става? Да. Те им казват направо, иди там, хъпни си нещо, изпи една биричка. Да. Ние докато такой, те тъка, пишат, правят, слагат тук и така нататък. Ние сме го виждали преди това. Добре. Господин Асенов, сега много хора ще гледат това интервю с известна мнителност, ще кажат, той има някакъв интерес, за да ги говори тези неща. Той не е взел паричките, затова сега така не, говори. Аз... Кой е Петко Асенов? Кажете малко думи за вас и тази сега... организация, която представлявате. Аз признавам, че не знаех какво е световна ромска организация. Оказа се, сега, значи, Петко Асенов е от Видин, но аз живея от тук в София от 20 години близо и работя в голяма финансова компания. Искам да ви кажа, за да не е такова, но има едно нещо. Значи, преди 3 години и половина бях избран, значи, на Световната ромска организация за комисар на ромите в България. За комисар на ромите в България, значи, нашата организация е от 48 държави. Световната ромска организация. Роми от целия свят. Преди година и половина в Индия бях избран и за вице-президент и за главен комисар на ромите, не само в България, но и в Европа. Да. От 48 държави. Така че аз имам бизнес, не само в това, така че... Да, казвате, че не сте зависим от пари по време зависим, на избори, разбира пари се, от норвежки фондове и Соросови организации. Разбира се, не съм усвоил, но аз искам да кажа нещо друго, да кажа само. Сега, защото става просто тези пари, които са огромни пари за ромите в България, и тези пари вече са някъде при тези тартори. Те си направиха палати огромни. Аз искам да покажем тук, да видите какви палати имат ромите. Да. Да, сега ще ги видим. Вие сте, това съм вашим, тук съм дължен да кажа, това са ваши материали. Да видят какви къщи имат нашите тартори. Една госпожа, която... Защото е факт, че сега за няколко апартамента изгоряха хора. И правилно. И правилно. Сега, аз искам... Но тук апартамент... за тези къщи никой не говори, които ще ги покажем. Да, но аз искам да говоря за апартамент Гейн на ромските. Да. Нали? И тук да видим, защото става просто големи палати. Да, Палатгейт. Палатгейт, ромските Палатгейт, да. Значи, аз искам тук прокуратурата, ДАНС, и да се види къде, какво, как тези... Ето, това, например, е един лихвар.
милиони тук са, да, са вложени и така нататък. Добре, как може, как може човек, който се води, човек, който се води безработен, да, да има, да има такова нещо, такъв лукс. Да. Сега, аз за това искам, искам... Подобряват си архитектурните стилове и вкусове, господин Сенов. Къде, къде по-кичозни неща се виждат? Тук вече виждаме стил, виждаме чуждестранен внос на, да, на архитектурно изкуство. Да. Аз искам да ви покажа, тук доста неща искам да ви покажа, да видите, защото интеграцията започна във Видин така, така сериозно. Искам да ви покажа във Видин какво е направено за толкова години, защото този модел, който е направен във Видин, искаме да го поставим значи, за цялата страна. Защото когато се тръгва, когато се работи с една програма, която дава плод, то можем... Какво да... имате предвид? Сега, значи, направихме, направихме една програма, която беше тук през декември месец, национална конференция, която със Съюза на архитектите в България. Така. Направихме проект, направихме, където, където вече започна да работи. Какво е? Значи, за бутането на къщите на ромите. Но преди да се бутат, трябва да се направят, да се дадат на тези хора къде да живеят. А кой ще плати? Сега, то вече е платено. Сега, не може, не може така да се остават хората на улицата. Сега, тук започнахме преди години, поне две години, започнахме в квартал Подуене. Бутнахме няколко блока, ги буднахме и тези хора бяха настанени в жилища на Национална компания железопътна инфраструктура. Започнахме една програма с НКЖ и с БДЖ, да, във връзка... Това, ето, какво виждаме в момента? Сега, тук това са, това, са, това са така наречените къщи от вагони, където може да ги построим във всеки един град. И тук със Съюза на архитектите в България направихме, направихме един проект, където предложихме на Министерски съвет, нали, да започне. Тези, тези, да, например, са 80 милиона. Да. Ако се дадат за тук, например, нали, да, ще се направят някои такива селища. Ама сега, извинявайте, господин Сенов, за мене защо няма безплатно жилище? Ама никой не казва, че е само за ромите тук. Това са социални жилища. Значи и ти, ако си социално слаб, нали, ако се водиш, и ти ще бъдеш включението. Тези, тези социални жилища там, където са направени, тук има не, не само наши роми. Тук има и българи, има и турци, всякакви. Но ето, виждате ли, този проект, нали, който ние предложихме, стои в Министерски съвет. Знаем, че министър-председателът го е подписал и го е дал на Томислав Дончев. Вече 4-5 месеца стои в кабинета на господин Дончев. Аз съм, съвсем сериозно ви казвам, раздвоен съм по линия на това, което ми казвате. Аз съм за такива проекти, но първо работа му намери, жилището само ще дойде. Той, като има работно място, сам ще може да си позволи и под наем да живее и дай Боже да спестява да, да купи апартамент, да, сега, купи жилище. Да започнем ли с това, което става просто за откриването на работни места. Значи в БДЖ и в Националната компания железопътна инфраструктура, значи там са открити много работни места и там работят над 3500 роми. Тръгнахме, направихме една програма още преди 4-5 години. Добре. И тази програма, която, е, която вече тече и в, нали, става въпрос, където се работи, значи, намалихме престъпността и набезите в системата на железниците. Да. Сега тук, тук, тук има много жилища, които са свободни. Където могат веднага, веднага наши хора, тези, които ще се бутат, защото трябва да се бутат. Ние направихме такава среща с генерал Николов, който е шеф на пожарна безопасност. За да може, за да може да влезе пожарната и бърза помощ, трябва да се бутат къщите. И ние сме за това нещо. Сега, но преди да се бутат, трябва тези хора да бъдат настанени в жилища. Той има жилища и те са в БДЖ и в НКЖ. Така че това е, това е, това е варианта. Добре, добре. Само нещо последно изречение. Да кажа, понеже в социалните мрежи сърфирам, така както известно се казва, и четат за ВМРО, че пише, че те са ромски патриоти, така ги наричат хората. Те ВМРО нямат срам от нищо заради тези купени гласове, които казахте вие така или иначе. Но ромите не се ли срамуват от това, че ВМРО ги наричат ромски патриоти, че ромите са пришити към тази партия? Това са 50 лева, са си 50 лева, Николай. Сега кой как го наричат? Значи, значи аз не знам той да е патриот, но никакъв патриот, войвода е той. Но той, той се държа много нагло с това.
да отиде и да води хорото и да поиска тези хора да гласуват за него. Добре, благодаря ви. Петко Асенов, вице-президент на Световната ромска организация, и Николай Караколев с материалите от ромските гета. Така, продължаваме с една друга тема, която другите няма да ви я покажат. За какво става въпрос? Господа, благодаря ви. Нека сменим местата с следващия гост. Ще си говорим с Бояна Спарухов за новото старо оръжие на американската пропаганда, което в случая е газ, втечнен газ под формата на политическо оръжие, как се използва само след броени минути. До тогава обаче ще ви покажа едно събитие, което уви никой не отрази. А защо никой не отрази? Защото щяхте да се събудите, щяхте да се бунтувате, щяхте да искате промяна. Промяна на какво? Броени часове, буквално, преди европейските избори, ред организации, платени организации, ви навиваха да гласувате. Голяма част от тези организации бяха така наречените джендър организации, същите тези, които ви навиваха и да приемете Истанбулската конвенция в сърцето си, а депутатите и с избора си, когато стигне до пленарна зала. Същата тази организация или комплекс от организации направиха следното събитие. Номер 3, колеги. Номер 2, извинете. Номер 2 е материалът, който ще ви покаже организацията на така наречената фондация Глас. Това, което виждате, е начинът, по който те ви караха да гласувате. Чрез турнир, стоп-кадър, турнир, в който има жури и има състезатели, които получават награди за това по какъв начин ще излязат на сцената и какъв пол ще представят. Резултатите от това състезание сега в неделник. Това, което виждате, се случва на броени метри. Виждате пентаграма, разбира се. Виждате още един участник, доколкото разбирам, награден. На метри от Народното събрание се случва това в студентски дом, доколкото си спомням. По този начин ви караха да гласувате. И после защо избирателната активност ниска? Отново финансиране и гости от чужбина виждаме в това събитие, в случая от Франция. Да, друг представител на фондация Глас. Водещия, доколкото си спомням, на събитието. Да, още един кандидат за слава, да го наречем. Кандидат за модна икона и пример за младите. И стигаме до снимката, която видях, ме накара да направя тази тема. Защото такива организации и такива събития, харесвани или не, все по-често. Когато обаче тръгнеш да правиш гаври с национални светини, тогава трябва да има реакция. И не само медийна, вие трябва да реагирате. Трябва да реагирате на какво? На това. Следващото. 3. Да. Джендър версия на Райня Княгиня представиха от фондация Глас. Джендър версия. Така искат представителите на джендър обществото в България да бъде представена, в случая, от джендърът Албена Дивастейшън, която от фондация Глас се гордеят, че се изявява като Райня Княгиня. Така, вероятно, искат и вие да си представяте, и вашите деца, роднини, приятели, да си представят и да асоциират Райня Княгиня. Затова реших да ви покажа сравнението, как ние си представяме и как ние признаваме Райня Княгиня, спрямо очевидно модерната джендър форма, платената форма на Райня Княгиня. В следващото видео 3.2, ако не се лъжа, съм го кръстил. Да. Така сме я учили ние, така я признаваме ние, така я обичаме и свеждаме глава пред делото на Райна Поп Георгиева ние. Вляво, вдясно виждате това, което ви налагат днес. И това, на което няма реакция.
и това, което само Алфа показва. И това, което само в неделник ще видите. Хубавото на неделник е, че се излучва в неделя. Това събитие е от преди седмица. Умишлено изчаках, умишлено не ви го показах. Защо? Защото исках да видя чисто медийно. Дали на някой ще му направи впечатление. Това не е някакво underground събитие с 5 души персонал и още толкова публика. Десетки, стотици зрители, организация, плакати, награди, гости от чужбина, финансиране. И нито една българска медия не ви показа тези кадри. Защо? Защото знаеха как ще реагирате. И защото знаеха, че преди изборите един такъв кадър би могъл кардинално да промени нагласите за това какви хора ще изпратим в Европарламента. Те не ви го показват, ние ви го показваме и ви молим, предавайте, показвайте на приятели, на родини, защото това се опитват да вкарат и в културата, и в учебниците, по история, по културология, по всичко. За новото оръжие на американската пропаганда ще говорим, или поне така Бояна Спарухов вижда газът на свободата, втечнения газ, който вече е и на българска територия, доколкото разбираме. Здравей, Бояне. Да, здравей. От няколко дни. Да, тоест, вече. Той ще бъде след няколко часа най-вероятно транспортиран от Булгартрансгаз. Защо това е политическо оръжие? Някой ще каже, това е газ. То е за отопление, за различни... Заради наименуването, което са му дали. И ти в първоначалния анонс го обяви като новото старо. То е новото старо оръжие на американската пропаганда. Защо? Защото американците винаги в техната външна политика използват в специфичната си риторика свобода. Думата свобода. Те всеки един преврат, който са правили с помощта на ЦРУ, всяка една цветна революция, която са възбудили някъде по света, са е направили в името на свободата и в името на демокрацията. По същия начин, американският газ, природен газ, цели шистов газ, да, цели да либерализира, ще използвам тая риторика, да либерализира доставките на газ в Европа. Да ни спаси от Русия. Това разбира се, да. От руския газов диктат. Да. Продължиме. Преди два дни излезе тази информация. Лично министър на енергетиката Теменушка Петкова спомена, че в на едно гръцко пристанище е пристигнал един танкер с първите 60 или 90 милиона. Дайте видео 6, колеги, да покажем всъщност въпросния танкер, за който бъдем говорим. Да, ако ти си го извадил. Да, за това става въпрос. 140 милиона кубични метра. Да, според госпожа Теменушка Петкова, така се транспортира. Американците, да, са решили да имат намерение в рамките на идните 5 години да доставят около 500 милиона кубични метри газ, шистов. Вие знаете какво е отношението на партия Атака към шистовия газ. Ние сме водили много кампании и протестни действия срещу дупченето на Добруджа, което щеше да стане и където искаха отново американски компании да участват, спомняш си, Шеврон и така нататък. Чрез фракинг шистовия газ се добива в Америка, въпреки недоволството на една голяма част от американските граждани, но сега, въпреки всичкото, администрацията на Тръмп е решила да либерализира европейския газов пазар. Т.е. да си намери, да си отвори една ниша на европейския пазар за газ. Повечето европейски държави предпочитат руския газ. Защо? Защото първо Русия е близо, защото повечето от границите на европейските държави с Русия са сухоземни и защото руския газ по принцип е и по-ефтин. Американците чрез тези танкери искат да докарат чистов газ, което е абсолютно нерентабилно за американците. Да, аз ще го попитам от економическа гледна точка да го въобще извлечеш, не е рентабилно. Да го складираш, да го пренасяш до Европа, да го разтовариш, да го разпределиш тук. Излиза много по-скъпо, но те ще подбият цената на руския газ тук в Европа и ще работят едва ли не на загуба, само и само да изместят руснаците от доставките на газ за Европа. Това нещо започна, този процес започна преди 2 години с инициативата Три морета, в което се включиха балтийските държави, Полша, разбира се, и мисля, че Хърватия.
един хърватски остров, там също ще се транспортира. Имаме вече и у нас. Защо казвам, че това е оръжие на пропагандата? Именно заради тази думичка свобода. Сега от... Така го нарекаха газа на свободата, го нарекаха от Американското енергийно министерство. Заместник министъра, който е там, Марк Менезис, спомена, че всъщност американският природен газ ще достигне до всички европейци, това им е целта, като една... като ни свободни атоми. Нали, и ще залее цяла Европа. Нали. И отново използва тази дума свобода. Сега, аз искам да ви припомня, че още в края на, на Първата световна война в Щатите започва една кампания градини на свободата. Всички американци са впрегнати да правят градини и заедно с транспортните кораби за бедстваща Европа, те пренасят и селскостопанска продукция. Тези селскостопански продукти са наречени свободни. Да. Те са пак в тази риторика. Берлинската блокада. Отново изсипват едни свободни стоки. 2003 година има едно предложение в Американския конгрес от един сенатор, който дава предложение в три кафетерии на територията на Американския конгрес, в менюто, те са френски тия кафетерии, в менюто да влезе свободно изпечени или свободно пържени. Да. И това се прави буквално няколко часа след като Франция решава да запази неутралитет и да не подкрепи американците за втората война в Ирак 2003 година, която започна Джордж Буш младши. Тоест тази думичка свобода, когато я чуем, свободно може да я асоциираме с американска политическа пропаганда, но... Разбира се. Тук има един такъв момент, че руската газ е държавна, макар и управлявана през компания, то тези корпорации би трябвало да са изцяло, американските корпорации, в случая газови, би трябвало да са изцяло, нали така казват, че там държавата и икономиката и стопанската инициатива нямат нищо общо, никаква взаимовръзка. В такъв случай ти казваш, но те са навити да работят на загуба само и само да разбият американски. Може да стане само пожелание на... Пожелание на Чичо сам в белия кабинет. Нали? Тоест, не разбива ли само по себе си това мита за отдалечеността на бизнеса от политиката в щатите? Разбира се, но е важно какво казваш на хората и най-вече тук пред всички европейци да знаят откъде идва свободната американска газ. Да. Нали? Това е. Иначе германците отказаха да доставят такъв американски газ шистов. Те държат на Северен поток 2. Тази свободна газ я нарекаха след като германците отказаха да приемат танкери с шистов газ. Те държат на Северен поток 2. Австрия също. Италия също. Но ако видите онези страни, които граничат с Русия от Източна Европа, те всичките са атакувани от американците да приемат американските доставки. Да. И какво ще стане, ако ги приемат? В един даден момент тръбите на Русия няма да могат да минат нататък към Европа. Вие това, знаете, това е крайната цел. Това е целта, разбира се. Русия да се изтика на изток и да не доставя повече газ за Европа. За по-миналата година потребената газ в Европейския съюз, руски газ, е 44%. Това е почти половината. Да. Сам разбираш, ако американците се настанят на този пазар, ако успеят да изместят руснаците, какво става? Да не говорим за тази дългосрочна геостратегическа цел на американците да абсорбират най-западната част от континента Евразия. Тоест Европа и Америка да се превърнат в един атлантически свят, който е абсолютно отдален от руския. Благодаря ти, Боян Спарухов, за газът на свободата. Продължаваме с... ще ви забавляваме, уважаеми зрители, но ще ви забавляваме с хубава, качествена музика за душата. Ще ви представя Стела Илиева след малко, която е писател, тя е и поетеса, но ще ви я представя като организатор. Организатор на първите, смея да кажа, в България събития, които компилират изкуства от различни сфери в едно,
под мотото Път на младите. Млади таланти, сега ще ви покажа едно момиче на 18 години, как изпълнява, открито точно от Стела, как изпълнява Паша Христова, а след това пък наживо в студиото, коментари, музика, изкуство. 18 годишен талант изпълнява Паша Христова, открито от Стела, в 3 минути чуйте. Годишната Дария, уважаеми зрители, открита, нейният талант, открит от писателката, организаторът, поетесата Стела Илиева. Здравей, Стела! Благодаря. Радвам се да те видя, изглеждаш превъзходно. Благодаря. И още пък по-красива си, когато намираш и даваш път на такива таланти, като това момиче. Да, и свитено на 18 години. Да. Добър ден на всички, които те са, ни гледат. Да кажа, че Дария е една от талантливите участнички в този проект, който аз осъществявам. Проектът се казва Да свалим Фейсбук маските. Да свалим Фейсбук маските. Да свалим Фейсбук маските. Малко провокативно на пръв поглед. Това автоматично означава, че ние имаме Фейсбук маски, когато и каквито и да е маски в интернет, когато комуникираме по този така начин. Така смятам аз. Смятам, че възможността да комуникираме виртуално ни лишава от реалната комуникация и това ни ощетява в чисто човешки план. Затова Да свалим Фейсбук маските е едно предизвикателство, да излезем от виртуалния свят и да намерим сили да се срещнем в реалния, дори да се сблъскаме с действителността. Но това не е всичко, защото инициативата, която организирам, открива нови таланти, млади хора, артисти, певци, танцори, музиканти, изобщо таланти от различни сфери. И, мен ми прави впечатление, че ти откриваш момичета. Аз не знаех, че има 18 годишно момиче, което
от една страна изглежда добре, от друга страна може да пее, и избира Паша Христова. Не избира Гери Никол, не избира някоя... Нищо против Гери Никол, нали? Но дълбочината на това изпълнение спрямо това, което е модерната музика в момента, има разлика. Но има разлика и в комерциалността. Според теб, готови ли са младите таланти да жертват комерциалност в името на дълбочината, на качествената музика? Ами хората, с които аз се познавам и работя, жертват комерциалното. Искам да кажа, че Дария, как я открих, това е любопитно. Дария е финалист на един конкурс музикален, който приключи в началото на месец януари. Всъщност не е финалист само, тя е победител в този конкурс. И конкурсът се казва, това е първи национален младежки конкурс на българската и руска песен «Нова надежда», който е организиран от Антонио Дачовски. Той пък е млад български поет и певец и в същото време е студент в Националната музикална академия професор Панчо Владигеров. На този конкурс изгря звездата на Дария, тя е победител. За съжаление от Хасково и днес няма как да присъства. Следващата, последващата. Да, задължително. Оставяме възможност ефирът за нея. Ефирът на Алфа е отворен за нея. Ти обаче не си само организатор. Да. Ти самата си творец. Няколко думи за твоите книги, твоята проза и лирика, между другото. Ами аз имам 3 издадени книги към момента. Четвъртият ръкопис на роман, който предстои да влезе в издателство. Все още нямам издател, ще търся. Надявам се тази година да стане факт. Така че, когато дойде момент, ще се похваля. На този етап работя по проекта и представяме, както казах, талантливи творци от различни сфери, които се изявяват. Така че проектът се харесва. Те участват с голямо желание. Абсолютно всички. И последното за сезона събитие беше само преди 2 дни в студио 5 на НДК. Чисто от икономическа гледна точка, това, което правиш, има ли смисъл да търсиш таланти от различни възрасти, от различни части на България, от различни сфери, ансамбли, певци, певици, актьори, актриси, организация? И когато теглиш чертата, чисто икономически, има ли смисъл това, което правиш, или е просто любов? Сега ще разкрия нещо, което може би малко хора знаят. Аз съм икономист по образование. Чисто икономически, който търси изгода, няма да намери. Тук залагаме на духовното, на емоционалното, на възвишеното, на изкуството и работим в посока да презентираме тези млади хора с идея те да откриват нова възможност за изява, свои нови почитатели, да надскочим най-близкият тесен и семейен кръг, пред който да бъдат представени. Ами да ги представим тогава. Да ги представим. Имаме ги в студиото. Заповядайте, момчета. Здравейте, казваме на кой? Казваме здравейте на Георги Илиев, който е първа година студент поп и джаз пеене към Националната музикална академия професор Панчо Владигеров при доцент Алис Боварян. Той също е финалист от конкурса, за който стана въпрос, и затова беше участник в събитието Студио 5 преди 2 дни. Той ще бъде подкрепен от китарата на Драгомир Милев, който също е студент от Националната музикална академия, само че той е поп и джаз китара, при професор Цветан Дялков. Подготвили са ни 2 изпълнения и ще им се насладим. Момчета, значи и вие сте на по 20 години? Да. Плюс-минус. Плюс-минус. Добре, какво ще пеете, какво ще ми представите? Умишлено съм оставил този избор на вас. Така, тук или тук? Няма значение. Добре, значи първата песен е «Хълмът сладата трева» на Пламен Ставрев. Реших, че е тази песен, тъй като харесвам бардовската музика и това е нещо, което отдавна исках, често казвам, да пея. Втората песен е на Брайан Адамс, «Can't Take Me». Добре, за зрителите, които са свикнали да гледат изпълнения по телевизията, сме длъжни да кажем, момчетата ще свирят и пеят на живо. Няма плейбек, това, което пеят, е това, което ще чуете. Момчета, да започваме. Тов си. В мъглата под хълмът с лудата трева
Изкачвам се и падам, но вървя. Да моля, не умея, не се научих на това. С продрано гърло пея, но вървя. Бездомна дълга нощ, без теб, без дъх и без сълзи, препъвам се в любов. Къде, къде си ти? Къде си ти? Повтаря тишината, рефрен научен наизуст. Завърта се земята в тъжен блуз. Все някога ще стигна върхът и жълтата луна, и с нея ще танцувам над света. Бездомна дълга нощ, без теб, без дъх и без сълзи, препъвам се в любов. Къде, къде си ти? Къде си ти? Все някога ще стигна върхът и жълтата луна, и с нея ще танцувам над света. И с нея ще танцувам. Света. Момчета, поздравления за това изпълнение. Отново некомерциална музика. Музика, може би песен, която и повечето зрители не са чували, но няма значение. Аз лично аплодирам това, че вие не гоните комерса. Не гоните задължително до месец да сте известни, след като започнете да пеете. Не гоните задължително евтините текстове, това, което включително се пуска по дискотеките. Прав ли съм или трябва и от двете? Ти ли аз, кой почва? Я дай малко ти, после пак аз. Значи, според мен, ако може двата свята да се слеят, тогава ще е супер. Тоест, какво е преди ти? Е преди, ако, нали, като творец един човек иска да прави музиката, иска да каже това, което казва, и то да е, нали, той да е окей с това и да е правилно за него, нали, като мироглед и като такива неща. Ако това нещо е комерциално, супер. Нали? Да. Ако такива тип текстове и такива такъв тип песни е комерциално, според мен няма да има проблеми, нали, в тези музики като цяло в света. Нали? Но за жалост, може би не това е случая. А вашата кариера как я виждате? Като певци в барове или по-скоро искате вече да правите клипове, да правите авторска музика? Как ще се развиете от тук? Сега, това е един въпрос, който много трудно може да ти отговори, който да било, който занимава принципно, тъй като всеки от нас иска да прави клипове, нали, да става едва ли не Господ. Обаче истината е, че ако не правиш нещата с душа, той също го каза, цялото това нещо няма смисъл след това. Смисъл такъв, че
Окей, аз ще направя примерно в момента поредната песен на някой, която обаче няма да има смисъл. Идеята е текста да може да стигне до човека. Ако може да се, нали, както той каза, съчетая така, че музиката да бъде такава, че да се слуша, нали, нормално, и също време текста да бъде хубав, така че да може да прочувства хората, защото една песен трябва да може да прочувства даден човек, не може просто е така. Тогава супер. Обаче иначе... С какъв процент от успеха на един изпълнител е талант даден отгоре и резултат на много работа? Вие сте част от музикалното образование в България, но пък има много изпълнители, които нотите не знаят, пък са с извинение по-известни от вас. Да, това е много правилно. За жалост, ние сме прекалено млади да дадеме правилния отговор на този въпрос. Нали, дали има правилен отговор на този въпрос е съвсем друго. И нещата са субективни. Според мен, да, има хора, които имат талант, нали, такива натурални умения, обаче и моя път до сега ме е навел на мисълта, че с труд се постига доста повече, отколкото без труд, но аз съм талантлив и ще лежа цял ден. Ми да питаме организаторката, виждала десетки подобни, десетки таланти. Според теб, кога отговора? Моето мнение е, че онова зрънце дадено с фише е една наистина много малка частица от това, което трябва да се работи като талант. За всеки успешен човек, талантлив артист, стоят много часове, безкрайни часове, труд, работа, отделено време, лишаване от личен живот, изобщо голяма саможертва. Творчеството е саможертва. Така че без развитие те няма как, нали, да лежим на рамото, че ще станат известни само с таланта си. Безспорно това са едни талантливи млади хора, каквито аз откривам. И тук ми се иска, за да не изпусна, да кажа, че освен тях на събитието представихме и Стейси Георгиева, която е актриса и ученичка на Националното училище за музикални и сценични изкуства Христина Морфова в Стара Загора, както и фолклорна формация Здрави. Добре, къде могат в интернет с маските си хората да видят това, което сте правили? Ами, нека да ме потърсят на моята авторска страница, The Present Writer се казва. The Present Writer? Да. Настоящият писател? Да. Или по име Стела Илиева с WL, ще ме открият. Да, така че аз съм там. Очаквам да ме потърсят тези, които са заинтересовани от проекта, от участие в него, от вълнуват се въпроса кога ще има нови следващи срещи, какво предстои, така че аз съм отворена за дискусии. Завършваме с музиката на двете момчета и по-конкретно какво ще изпълните, какво ще поздравите зрителите на Алфа? Втората песен е малко по-динамична. Решихме случая да бъде Can't Take Me на Брайан Адамс, тъй като решихме, че малко по-весело трябва да изкараме цялото нещо. И държах първата песен, задължително да я бъде българска, тъй като сме все пак сме в България. Да. Поздравления. Добре. Gotta fight and not a fight. Gotta run another night. Get it out, check it out. I'm on my way and I don't feel right. I gotta get me back. I can't be beat and dead fair. It's okay, I'll find a way. You ain't gonna take me down away. Ooh, oh, oh. Don't you think that you know what's inside? Don't how far? Never gonna give you, never gonna give you up, no. If you can't catch a wave, then you're never gonna ride it. You can't come uninvited. Never gonna give you, never gonna give you up, no. Can't take me, I'm free. Why did it all go wrong? I wanna know what's going on. And what's this holding me? I'm not where I'm supposed to be. Gotta fight another fight. I
Got a fight with all my might. I'm getting out, so check it out. You're in my way, yeah, you better watch out. Oh, come on. Don't judge a thing till you know what's inside it. Don't push me how far. Never gonna give you, never gonna give you up, no. Hey, if you can't catch a wave, then you're never gonna ride it. You can't come uninvited. Never gonna give you, never gonna give you up, no. Can't take me, I'm free, yeah. You can't take me, whoa, whoa. Damn, I'm free. You can take me. Gotta fight another fight. Gotta run another night. Get it out, check it out. Don't judge a thing till you know what's inside it. Don't push me how far. Never gonna give you, never gonna give you up, no. If you can't catch a wave, then you're never gonna ride it. You can't come uninvited. Never gonna give you, never gonna give you up, no. Can't take me, I'm free, yeah. You can't take me. I'm free, yeah. You can take me. You can take me.